Масони Бонанза, бейби. 2016. Масони Бонанза, бейби. Брели, 36-та, мамо! Когато Сони каже нещо, вие Между другото, обективно ми е зелен от вратата, малко ти свалих от това. Как така е? Как боята, бре? Еми, защото го държах и така да го изгубя. Не е нужно да му снимаш, защото аз сам снимам с ето в скала. Вижте как като гледам тук наблизо фитнес да има. Сменям обектива. Здравейте, от Рождения ден. Това е първият влог за Сеч. Това е Паскал, ако не го познавате. Това е Ангел. Не, и това е Паскал, Ей, това е Венци. 14 април, моят рожден ден. Не знам, ама... Влога вече в колата. Им да забие един гирус. Влог 1658. Аре, ще отим на Васил Април. На Васил Април. На гирус. Тук да ям ли гирус? Аз чакам момента, в който ще падне апарата. Да, има едни гирус. Отдолу, И това искате да карате надясно. Завивате ли надясно или завивате наляво? Карате направо. изчезвай с фиатчето ти полско. Карам самолет в парка, Сони е човека. Шоп най-добрият шоп за нариглета. Шампион по борба, CP Long John за питички, питай мен. И качвам се и натискаме и така колата права. И има зверския звук. Той е перформанс апарат Expose. 15.4. 15 кул. Утре, брат. Утре, да. 5 жлъчи гена, брат. Вход има ли? Вход ако има, няма да ходя. Аз утре не съм, аз утре съм на рожден ден, байхо и слушам чал да бяга без този жлъч. Или Мишо Лондон, отлични бизнесмен. А ти си от Пимпам, всеки шибан ден. Си взимам нов дом, имам предвид замък, нега, много голям замък, нега, с арабин градинар, нега, и слуга от Кот Дивуар, нега, млади моми в пенюар, нега, аз съм цар. След Гиролент тръгваме към Паскал. Аз съм на Гиронясан. И отиваме към Паскал да си остави багажа, защото той изиде от София специално. Гироса мамажи. Господар, нега, с Бог играе на комар, нега, имам собствено бащар, нега. Латвийски прибори, лъжички и вилички, с повече диаманти по тях, отколкото някога ще видиш ти. Абстрактно. Айде, сватба! 70 милиони! Ей, чеките! Сватба ли има, бе? Как се чувства? Степ, Пени, приятел, какво става с теб, бе? Това се е! Айде! Какво? Не е добре там. Не се ли фаш? Искам само да снимам. Добре ли? BMW-то, мамо! Всички килими, много хонди, коли и колибрита, 30 тигъра, отвързани свирят ми на акордеони. Боже, Сони, лукси, класа, пускам баса, много готин, притежавам собствена трупа. А утре как ще ходим на картинг? Ти ще ходиш в това, в София. Някой утре в София. С двама педераси. Долу зад камерата и това дето снима в момента. Това с двамата педераси. Искаш да свърши бавно, ама. Давай. За 6 лева, брат, как не искам да свърши бавно. Покажи какво има. Има дрожди. А покажи какво пише. Има дрожди. Служи го долу, така. Не така. Мафака. Акробатска. И когато си питал как съм го постигнал, само съм ти мигнал. Не така. Сигурно дали от тук трябва да мине колата, но ще натиснем малко и ще стане. Че ще му извада окото. Така е супер, бе. Чакай, бе. Но, брат, ти с тези ръце трябва да снимаш едно куче и може файнеш. Как да стане после? И старото се казваш френч. Всички се казват Паскале, опа, Томасе! Старото се е казвало френч. Това ми е Томасе! Влога за рождения ден. Влог за Сеч. И за рожден ден. Здравейте! Днес Томас има рожден ден. Случайност, И не получих мисля. като подарък две вафли бореци и един хел. Най-зрително. Чакай, взели си хела, поне. Ето го е. Но Мене е да почерпи една вода Девин, която е напълни Ако от тръгне, искам чешмата. само да кажа, ако тръгне да пикали да сирите, дам кришката. Да, това е дизел. Когато Сони каже нещо, вие повтаряте. Когато Сони прави нещо, вие го правите. Когато Сони има нещо, вие... Много е платен, брат. Много е платен. Ето е клад. Чакай. на прецепиш. Говори ми, че не можем да се сетим.